Здравейте, зрители! Днес реших да снимам клип на кънта, обаче с хак, нали? Виждате? Както знаете вече моята страница, може да се абонирате за мен. Ако се абонирате за мен или поне го гледате, или го харесате, аз веднага ще разбера, че ще снимам още клипове. След малко ще снимам клип на тази игра с приятели обаче. Може един вече да го познаете. Видяхте ли какво разминаване е? Това сякаш този е невидим. Ще ви такова хака линк ще ви пратя. Нали така, сега се цепи малко. И кажете дали съм добър. Добър ли съм, Вау, на един е толкова малаги, че кажеш, че направо е забил. Това е един, как ще го бие с къде да е. Толкова трябва да си тезна бот, така да се каже, че да те бият. Айде, мри бе. Няма така. Знаете за тези дури, но какво да се прави такъв е живота. Не, обаче, нали, с хака съм добър, нали, много добър с хака, но когато съм с това просто... Когато съм без хак, съм много по-добър. Знаете, малко се притеснявам и прекъсвам така, като го водя. Нали, знаете, все още съм новобранец, така да се каже. Хака се го изтеглих, когато има само хакове, но реших да снимам един клип с хак, нали, защото хората повече гледат в YouTube как се тегли това хак за стени или някакви други хакове. Има много гадно нещо в моя компютър или в моята игра. Когато искам да си изтегля, примерно, как да ви кажа, някой друг хак, ми дава. А когато тегля този, ми дава. Как става това, не мога да разбера. Защо, ако знаете, кажете ми да си изтегля CD хак, това е много по-добър от мама. Ай сега, какво да правим? Как бе? Това не е възможно, виждате ли? Момент, само както бива той и 3 пъти му се спалма. Вие как сте? Копъра. Ако искате да снимате с мен, може просто да ми напишете в коментар. Искам да снимам с теб. О, да, бе. Къде заминава екстрем нещо с такова? Дето спаваш 3 пъти. Не видите ме, ама този много го изнерви. Ако го изнервим повече, може направо, вижте сега какво стане. Бомбата ми запалечи кръв от него, бе. Колко е срам. Айде да гледа сега. Това е такова. Това е такова. Опи, бе.
Ха-ха-ха. Кантай. Видяхте, бе? Много съм добър обаче аз. Много съм добър обаче аз. Ей. Гейт мани, двете, защото вижте сега. Слаги. Ще убия през стената. Това колко хората лъват в нея. Разкакваме цепи през стената. Ядаха го. 16 от един добър съм. Хаско. Хаско. Аз знам Хаско. Хакчо. Ай, искал да напиша Хакчо. В кома ме вкараха. Мале. Сега как? Пак се видя. Абе, някакви тъпи хора смениха сървъра. Казаха ми, че са го продали, не знам. Нали, на някакъв друг човек. И сега са сменили сървъра преди, правилно беше много добър. Беше някакъв коледен Крисмас такъв, нали го знаете. Беше много яко. Обаче сега го продадаха, стана много тъпи, имаше миникани, имаше някакви дела, някакви по-яки лъжа такива. Такива разбираш. Шараш билети, коледен мап е такъв някакъв. Много як беше. Много як. То сега нищо не стана лагино. И мисля да спра клипа. Не, ще го оставя още малко така, да се повади. Този посува. Не, клипа се абонирайте се за мен. Извинете, но се задавих. Ми трябва да. И довиждане, абонирайте се за мен и не харесате клипа. Или поне го гледайте, моля. И хайде, чао.